Далия Петкова свири на пиано от 5 години. Явявала се е на много конкурси в България и чужбина и е печелила много награди. Тя е лауреат и на 6-тия конкурс "Аз уча музика". Далия получава трета награда. Ще изпълни екскурзия. Казвам се Далия Петкова на 10 години от град Левски. За вас ще изпълня лунната соната от Бетовен и екскурзия от Йорданка Минева. Участвала съм в много конкурси в България и чужбина и съм печелила много награди.